Кой е най-големият ти страх? Не обичам да говоря за страхове от гледна точка на това, че те са едни ограничения, които ни поставя живота, за да ни стопира. Справила съм се с много страхове. Може би, ако говорим за страх реален, е от вода. Не плуваш, да разбирам така. Смешни, това е блиц. Ай. Важно ли е за теб първото впечатление? Да. Ти го казва всъщност преди малко. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Да. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? До някъде, да. Така, компромис, който не би направила никога. Да изневеря на себе си вътрешното си усещане. На какво най-често се смееш? Смея се всеки ден на какво ли не. Като мен, това е най-хубавото. На най-големите глупости понякога. Да. Така, вярваш ли в късмета? Абсолютно да. Какво е луксът според теб? Да правиш каквото те правиш щастлив. В коя епоха би искала да живееш? В Италия по времето на Ренесанса с тия разкошните антики. 16-17 век. Не, 17-18 по-добре, че преди това инквизицията не е била добре. Не. Така, кой е любимият ти отрязък от денонощието? Нощта. Тогава имам време да съм сама с себе си. За мен, така. Ние сме нощни птици с теб. Вярваш ли, че съдбата на човека е предопределена? До някъде кармично има неща, с които трябва да се сблъскаме, но имаме и нашия избор. Кога плака за последно и спомниш ли си за какво? Да, плаках тази седмица от радост. Бях щастлива и благодарна за нещо. Това е много хубаво да плаче човек от радост. Коя е последната книга, която прочете? Я чета 3-4 едновременно. Една на Лоран Гонел, която беше леко конспиративна, и една духовна, казва се посвещението, съвсем в друга посока. Така, мото девиз или цитат, който следваш или въобще имаш ли такъв? Да не забравяме да обичаме себе си. Чудесно. Мисля, че това е чудесен финал на нашия разговор, само че не те пускам да си тръгваш веднага, защото, както знаеш, имаме една забавна рубрика в предаването, Джуджи Тест се казва, така че ще помоля да останеш още маничко, за да ти задам още няколко въпроса. Изцяло, това е твоя любима.